Романът Стояното Паскьой е един нов съвременен начин, по който да се опише далечната епоха. Сюжетът разказва за двама смели български юнаци и техните велики дела. Те се казват Златан и Индже и двамата са млади, пъргави, съобразителни и обаятелни. Макар и познатото име на народа Индже, той е представен като голям политик и стратег, който вече е не само закрилник и благодетел на народа във владенията си, а и истински политически великан. Книгата Стояно Папаскиой е една невероятна история, която е изцяло художествена измислица. Авторът красява по много увлекателен начин историята и това не остава незабелязано от читателите.